И аз ще изчакам още да се качи на моето. Ще вземем тези други. Това вам да е нещо като. Не всичко правиш. Що си ги напълнил така? Къде да ги държа? Дай ги на майките. И си пигайте на тази съдничка. Това има някакво значение. Готови ли сме да започваме? Да. Добре. Заповядайте, младеженците. Пред мен кумовете. Има ли значение как се? Точно така, както сте в момента. А ние пак също не? Кумата зад младеженица, кума зад булката. Родителите, заповядайте зад кумовете. Вие, ако искате, влизайте. Чисто от родителите ли? Нищо, влизайте да снимате. Секундичка. Ето тук си оставете нещата. Ето тук. После ще си ги приберете. Мендел, моля. Секунда само. Чакайте да ви помогна. Чакайте, че така пак ще излиза. На подиума горе може да се качите чак. Айде, Мендел, само.